друго нищо. Търси Исуса. Търси Исуса в живота си. Защото Той беше разнат заради тебе. He was crucified for you. Беше разнат заради тебе. He was crucified for И даде you. своята прекрасна чудесна кръв. And He gave His Прекрасно precious е. blood. Затова казва, ако днес чуеш гласът му, That's why не He дай says, да if you закоравяваш hear His сърцето му. voice, Не дай don't да harden your закоравяваш heart. сърцето си. Don't harden Ела your при Бога. heart and come to Ела при God. Бога. Ела Come при to Бога. God. Ела. Come. Ела. Come. Той те кани. He's inviting Той е you. тук за теб тази He's вечер. here for you tonight. Който и да си. Whoever you Която и are. да си. Не Wherever you дай да are. закоравяваш Don't сърцето harden си. your heart. Не дай да се усъмняваш в Don't това, doubt което Исус прави. In what Jesus Не does. дай да казваш, ама аз имам Don't пари, say, I ама have аз имам money, апартаменти, I have an ама аз apartment. имам всичко. I have everything. Исус нямаш. You don't have Jesus. Исус нямаш. You don't have Исус Jesus. нямаш. Ако ти си нервен, If you're ако nervous, ти си в if отчаяние, you're desperate, ела при Исус. come to Jesus. Който и да си ти, Whoever you are, който и да си whoever ти, you are, има милост за тебе тази вечер. because there is mercy for you tonight. Не напразно издигаме Господ. We're not lifting up the Lord in vain. Затова ела. That's why Ела. come Ела и се присъедини. and join. Присъедини се. Join us. Присъедини се. Join us. Присъедини се Join към us. голямото семейство на Join the Бога. big family of God. Халелуя. Халелуя. О. Сега е, казва Господ, сега е вашия ден, казва Now is Господ. your day, Сега says е, the Lord. казва Господ. О, аз победих, казва Господ, смъртта. I overcame death, Аз says the победих Lord. греха, казва Господ. Аз I победих, triumphed аз over победих death. цената за тебе, казва Господ. О, ела, ела, ела. Come, Ела, come. ела, ела, ела при Господ. Come to the Lord. Ела, той е готов. He's Той ready. любящ баща. He's a loving Той любящ father. баща. Той любящ баща. Елате He's при a loving него. father. Елате при него. Come to him. Той е готов. He's да ви ready прости всичко. to Той е forgive готов. everything Той to е you. готов с неговата любов. He's да ready покри with his всичко. love to Да cover покри всичко. everything. Да покри всичко will cover от everything. вас. С неговата любов. By his която love. няма край. Няма Which is начало. endless. His love is infinite. Умът, човешки ум не може да The го human хвани. mind Колко е cannot любовта на Бога, comprehend the love of God. колко е голяма. How Той big it is. даде всичко. Той даде всичко. He gave Той даде everything. себе си. He gave за тебе, himself for за да- you. За да има тебе. За So да има that he тебе. has you. За да има тебе. To have you. О, казва Господ тази вечер. Никой няма да си отива. No Казва one Господ. will Никой go сега е without вашия God. ден. Сега е, слушайте. Слушайте. Listen. Духът на Господа The казва. Spirit of the Lord Казва says, духът на Господа. Сега е вашия ден за now вашето is your day спасение. for your Не се salvation. чуди. Не Don't се чуди. Този wonder. призък е за тебе. Господ те вика. The Господ Lord те is вика. calling you. Казва Господ, не мислете, аз не плача. Не мислете, аз Don't не think милея за I'm вас. not Аз ви обичам. caring for you. Много с много. I love you. Много ви обичам, казва I Господ. love you very Обичам much. ме. Обичам ме. Без вас не мога, казва Господ. Без вас аз I сътворих. can't do Сътворих without се. you. Да бъдете can't live without you. мой, само мой да бъдете, казва Be Господ. mine. О, елате, не си Come. закровявайте сърцата. Don't harden Отворете your си heart. сърцата. Издигнете ръцете си. Lift up your Издигнете hands. ръцете си. Lift Издигнете up your ръцете си. hands. Ето, идва, казва He's Господ. coming. He's Идва, казва coming. Господ. He's coming, says the Lord. Другите, от подалече. Не From мислете, че far off. Господ вас не ви обича. Обича Don't ви, swear дигнете си far off. Don't ръцете. think that God Казва doesn't Господ, love you. казва Господ, защото Той ви обича. God Той иска loves да ви you. даде вечен And живот. He Той wants иска to да ви give даде ново eternal сърце. life to you. Неговия си дух да влезе вътре и във And вас. His Spirit to enter into you. Оставете всичко в Бога. Оставете всичко на Него, Исус. Leave everything to God. Оставете на Него. Leave it all to Him. И казва Господ, вижте как аз ще се грижа за And вас, see казва how Господ. I will take care of you, says the Lord. Аз призовавам работа да има, Боже. Let there be jobs, Lord. Работа, Work for Боже. everyone. Работа. Work Работа and за jobs, Казалник. Lord. For Работа Казанлък. за България, For Боже. Bulgaria,
Боже, да има работа, And Боже. everywhere, Lord, let there be Слава work Исус, for от Твоята everyone. слава, Боже. От For Твоята your слава, glory. Татко. От Твоята слава, Татко. Out of your Шараба, glory, караба, Lord. караба. Дигнете си ръцете. Lift up your hands. Сега е вашия час. Now is Сега your е вашия time. ден. Now is your Не day. казвайте, сега не е мой ден. Това е Don't твой say ден. it's not my Не знаеш day. какво ще се случи с тебе. You Без don't Бога know си. what will happen to you. You are dead without God. Но сега е твой ден. But now is your day. Шараба, сотарама. Моля те, Татко, Please, изпълни God, сега всяко едно сърце. fill every Изпълни heart. с всяко едно сърце с Fill твоето up присъствие, every heart with your с твоята presence, любов, with your която love. беше на кръста. Ти се предаде на кръста с любов. You gave С yourself любов. on the cross with С love. любов ти се предаде на кръста. You gave За да имаш ти. yourself out of love for us to have us. Нас да имаш ти, Исус. Нас да имаш ти, Исус. Шараба, кораба, сатарамондо. Цялата слава на Тебе, Исус! All the glory to you, Цялата Lord. слава на Тебе, All Исус! the glory belongs Цялата to you. слава! Аз виждам от небето! Небето се отваря! I see the Отваря heaven се небето! opens. Отваря се небето! I see the heaven opens. Манна почва да вали, Manna казва starts Господ! falling Почва да from вали, heaven. казва Господ! Manna starts raining down казва from Господ, heaven, ще says вали. the Lord. Непрестанно! Няма да има спиране! It will never stop. Само си отворете сърцата, казва Just Господ! open your Надявайте hearts. се на мене, казва! Уповавайте на мене, Trust казва me. Господ! Не уповавайте на вашите сили! Don't trust your Пристанете вече, strength and your оставете Бога! efforts. Оставите във вашия живот да бъде Господ! Тук да Leave бъде в the семейството Lord to ти be вашия Lord in your Господ! Той да life. бъде! Той да бъде вашето семейство! Let him lead your family. Слава на Тебе, Исусе! Алелуя! Всички, които сте 20 годишни и по-малки, от 20 години и тинейджери, дигни ръка, тинейджери и младежи. Тинейджери и младежи. Алелуя, Боже, молиме се за огъня, който е върху